Белият оцветител титанов диоксид окончателно беше забранен от Европейската комисия. Веществото, познато и със съкращението Е-171, досега се влагаше в дъвки, сладкарски изделия, печива, готови супи и салатени сосове. Забраната е издадена заради опасността от ракови заболявания, причинени от титановия диоксид. Новото правило влиза в сила след 6 месеца. Е-171 е широко разпространен оцветител, използван в хранителната индустрия и за почистващи перилни препарати или в фармацията. Експертите от Европейската агенция по безопасност на храните предполагат, че освен ракови заболявания, веществото може да причини увреждания и на репродуктивната система, макар че досега няма конкретни доказателства за това. Брюксел се съобразява с предложението на агенцията и налага забрана за титановия диоксид. През 2020 Франция стана първата държава в Европейския съюз, издала едностранно подобна временна забрана, която през декември същата година беше удължена с още година. Във фармацията Е-171, което има лиценз от десетилетия, се използва за бялата обвивка на дръжета и капсули. 4 години по-рано, през 2016, оценката на ЕФСА не беше толкова строга. Тогава агенцията препоръча да се проведат допълнителни изследвания за въздействието на титановия диоксид върху човека. Впоследствие на базата на нови проучвания, експертите стигнаха до заключението, че веществото е потенциално опасно. То се ползва и в паста за зъби, бои, лакове и насипни строителни материали. През 2019 комисията нареди, че върху опаковките трябва да има предупреждение за евентуален риск при вдишване на прахообразни частици от Е-171.